Здравейте, мили хора! Днес ми е празнично, тъй като вече минахме 10 000 последователи във Facebook. Ударихме 5-цифреното число. Супер, много се радвам и отделно на което виждам какъв голям интерес има към моето мобилно приложение. И тъй като днес ми е празнично, почвам да раздавам подаръци. Днес, 30 юли, до края на деня, давам 3 дни безплатен период на всички ново абонирали се днес. Ако не желаете да бъдете таксувани от 13,99 на третия ден, може да си спрете абонамента и няма да имате никакви такси. Ако пък ли не, може да продължите да научите абсолютно всички 30 хора, които са вътре разделени на нива, начинаещи, средно и напреднало ниво, като допълнителен бонус от мен получавате индивидуален имейл с музикален плейлист за всички хора, които са вътре. Наслаждавайте се и до нови срещи!